Уважаеми господин Киланов, уважаеми господин Таков, уважаема госпожо Костадинова, господин Радев, професор Иванов, уважаеми ваши превъзходителства, посланници на различни страни в София, уважаеми представители на медиите, знам от днес, че така доста медии проявиха интерес към събитието, уважаеми дами и господа зрители. Започваме 24-тият поред български икономически форум в леко необичайни обстоятелства. Въпреки това започваме събитието с надежда, че тези проблеми, които имаме в момента, ще са основата за решаване и основата за един нов цикъл на икономически просперитет. Както казват народите от далечния изток, трябва във всеки един проблем и във всяко едно предизвикателство да търсиме възможностите. И затова се надяваме, че ще има поне начало на икономическото възстановяване през 2021 година. Започваме форума с доза оптимизъм. Хората, които сме в икономиката, хората, които сме в бизнеса, трябва винаги да имаме тази доза оптимизъм. Аз самия силно се надявам и силно вярвам, че през 2021 година, след парламентарните избори, българското общество ще има сили да започне процес по борба с завладяната държава. Този процес на една нова демократизация, силно се надявам, отново да даде тласък на развитието на частната собственост и на конкурентоспособността на българската икономика, като икономика, която е неразделна част от европейската. В Европейския съюз се надявам, от друга страна пък, да надделеят общите европейски ценности за сметка на националния егоизъм. Също така се надявам, че след избора на Джо Байден за президент на Съединените американски щати, трансатлантическото сътрудничество в областта на икономиката ще се възобнови след последните 4 години застой и че това ще доведе трансатлантическите взаимоотношения до едно ново ниво. Разбира се, до ново, позитивно ниво. И може би с по-голяма скорост ще започнат да се развиват процесите, които бяха в известна степен стопирани. Това са моите уводни думи за началото на Български икономически форум. Бих искал да изкажа своята огромна благодарност към представителството на Европейската комисия в България за техническата поддръжка, за поддръжката при организирането на самото събитие, при подготовката на самото събитие. Ние винаги сме виждали в тяхно лице едни изключително добри партньори. С тези няколко думи, така отварям място за уводните приветствени слова на господин Киланов, но преди да му дам думата, ще те представя. Защото за мен е изключително важно да кажа за всеки един от нашите присъстващи няколко думи. Не само защото така се прави по протокол, а защото Български икономически форум винаги подбира, поне ние така мислим, най-правилните хора за най-правилните теми, които интересуват икономистите и бизнеса в България. Господин Киланов е изпълняващ длъжността ръководител на представителство на Европейската комисия вече 2 години, от септември месец 2019 година. Преди това, през 2017, той работи като икономически анализатор в главна дирекция икономически и финансови въпроси по въпросите на Европейското икономическо управление. Преди да се присъедини към Европейската комисия, е работил в частния сектор като финансов анализатор на възникващи пазари. Господин Киланов, заповядайте, се разменим. Може би едно здрасти, както сега се прави. Да. Заповядай. Благодаря. Благодаря на господин Табаков за поканата, за възможността
да открием заедно Български икономически форум. Здравейте на всички участници. Български икономически форум е жив, има го и ще го има, както я има и ще я има българската икономика. Затова е важно наистина събития като това да продължат, разговори като този да продължат и обмяната на мнение и опит да продължи, за да подкрепим българската икономика, за да подкрепим европейската икономика. Знаете, в разгара на кризата Европейската комисия излезе със своето предложение за план за възстановяване и устойчивост. Съдържанието и смисъла, философията на плана се съдържат в заглавието. Освен възстановяване, за което наистина в момента основно можем да говорим, но е важно да се подготвим, защото с двете ни длъжности в момента съчетаваме борба с кризата и подготовка за възстановяването. В допълнение в заглавието и в смисъла има елемент устойчивост. Устойчивост на икономиката в сегашния момент значи, че икономиката трябва да е гъвкава, трябва да е модерна. Икономиката, която не е модерна или частите от нея, които не са модерни, трябва да се модернизират. Тоест, когато говорим за плановете, говорим за инвестиции, но говорим и за реформи. Говорим за промени, качествени в икономиката, които ще донесат тази устойчивост, които ще донесат една по-конкурентна на световно равнище европейска и в частност българска икономика. В днешния и следващия ден съм сигурен ще стане дума подробно и за съдържанието на плана на европейско ниво, и за работата, която върви в България, която предстои да се извърши в България. Може би само накратко да кажа докъде сме стигнали. Основните приоритети на плана — трансформация на икономиката в посока повече екология, повече зелени технологии, по-модерни технологии, по-дигитална икономика, повече инвестиции в цифрови технологии, са тези, които залягат и в плана на европейско ниво, и в плановете на отделните държави членки. Това на наше местно ниво значи, че позволяваме на икономиката да извърши един своеобразен скок. Икономика, която е спаднала до едно ниво поради тази криза, има възможност да се качи не само на предишното, да отиде на много по-високо ниво, което наистина да постави в по-добра ситуация следващите години. Какво е необходимо за целта? Какво трябва да видим в плановете? Трябва да видим визия, трябва да видим ясно къде искаме да отиде тази икономика. Затова всички вие имате роля да допринесете. Всички вие имате отговорност да дадете своето мнение, своята експертиза, своето знание. Наистина става дума за една много мащабна програма, става дума за почти удвояване на средствата, които са налични от Европа, да влезнат в българската икономика. Така че е много важно как точно ще използваме тези средства. Освен визията, са нужни и конкретните мерки. Как стъпка по стъпка да постигнем тази визия? Това ли са пътищата? Това ли са отделните проекти, които ще позволят да извървим този път? Когато говорим за конкретни проекти, наистина Европейската комисия ще очаква да види много детайлни и много добре аргументирани проекти, които заедно правят един план, който наистина дава визия. Това важи както за България, така и за всички останали държави членки. Аз съм уверен, че въпреки края на обществените консултации, който беше в края на месец ноември, разговорите, събирането на опит и обмена на информация ще продължи, както тече активно между Европейската комисия и българските власти, така и между българската икономика, българското общество, всички нас, за да може наистина накрая да имаме, да се надяваме в началото на следващата година, един хубав план. Спирам до тук, позитивно, пожелавам успех и ще се радвам наистина накрая на форума да обобщим всичко научено, за да може да го предадем като информация напред. Благодаря ви.
Благодаря на господин Киуланов. Аз ще продължа да водя събитието от тук. Не знам. И след малко също, ако решиш, остани седнал, няма проблем. Сега вече започваме полека-лека да навлизаме в тази част, в която ще включваме виртуално нашите останали участници. Преди това бих искал обаче да благодаря на всички тези, които в течение на тази много сложна година, която беше 2020, подкрепяха дейността на Български икономически форум. Това са всичките членове на Български икономически форум. Част от тях даже са и участници в дискусията, както е Българска стопанска камера. Искам да благодаря и на тези фирми, които направиха безвъзмездни дарения, за да може да функционира нашата неправителствена организация. А това са Exact Engineering, Българска банка за развитие, КЦМ 2000 и Геотехмин. Големи имена в българската икономика. Преди да започнем дискусията, ще направя и няколко технически пояснения, съобщения за публиката. Най-вече за това, че можете да задавате вашите въпроси директно към всеки един от нас участниците, като влезнете на платформата Slido, която като линк е сложена в сайта на Български икономически форум, през който повечето от вас наблюдават в момента събитието. Там има един код, хаштаг BEF, съкращение от Български икономически форум. И вече вътре като влезнете, можете да задавате своите въпроси. Към момента има 10 въпроса пристигнали. Една голяма част от тях, между другото, са от община Троян, за което ги поздравявам. Очаквам и останалите общини да задават своите въпроси, пък не само общините. Така, сега вече преминаваме към първият панел. В него ще вземат участие господин Радосвет Радев, председател на Българска стопанска камера, госпожа Светла Костадинова, изпълнителен директор на Института за пазарна икономика, професор Димитър Иванов, макроекономист и управляващ директор за Европа на Американски инвестиционен фонд Геркен Капитал и глобален съветник и член на борда. И разбира се, господин доктор Бойко Таков, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция за насърчаване на малките и средни предприятия. Преминавам към това да представя господин Радев. Винаги е било голямо удоволствие и привилегия за мене да го представям на нашите събития, защото той е един от, може би, най-уважаваните бизнесмени в България. Той е завършил юридическия факултет на Софийския университет и е специализирал маркетинг и менеджмент в Съединените американски щати. Работил е последователно в Софийски градски съд и в програма Христо Ботев на Българско национално радио, след което знаем всички какво се случва. През 1992 създава националното Дарик радио и от тогава го знаем като медиен човек. Като такъв, като медиен човек, той е председател и на Съюза на българските национални електронни медии. Радосвет Радев обаче от друга страна, както казах, е един от най-уважаваните хора в бизнеса и не случайно. Той е основател на най-големия приватизационен фонд Доверие и на приватизационен фонд Албена Инвест. В момента е изпълнителен директор на Дарик Холдинг, председател на надзорния съвет на Доверие Обединен Холдинг и председател на съвета на директорите на Албена АД. Господин Радев обаче е и значим общественик. Като такъв, той е член на управителния съвет на БСК още от 1990 година, избранен за изпълнителен председател на камерата след кончината на нашият много обичан и стар приятел господин Божидар Данев през 2018 година. На 5 декември същата година е избран за председател на управителния съвет на БСК, член е на управителния съвет на Националния борд по туризъм и на фондация Буров. Носител е на ордена Свети Свети Кирил и Методий за особено значими заслуги в областта на културата. И не на последно място, господин Радев представлява Българска стопанска камера в структурите на Български икономически форум. След този увод, господин Радев, давам ви думата. Имаме ли връзка с господин Радев в Zoom? Жоро, ти ме лишаваш да кажа каквото и да е нещо различно, но разчитам на Светла и на Митко Иванов да кажат по някой компромат за мен, защото то не може да
да е толкова красиво всичко. Краткото изречение, с което влизам в този разговор, е, че дълбоко ценя въобще съществуването на Български икономически форум, защото дори в най-гадните и трудни и черни времена икономическия форум, Български икономически форум беше едно от малкото светли места, където можеше да се говори спокойно за това какво добро или лошо ни предстои. И бидейки вече изключително консервативен човек, аз оставам верен на създадени навици и ако щеш формирани убеждения, че подобен род разговори са полезни не за нас, които участваме, за онези, които ни гледат сега. А най-ценното е, че вече с дигиталните технологии този запис ще може да бъде прегледан след 20 години, защото в момента сме вкарани в някаква форма на такива футуристични бълнувания, които трябва да издрънкаме сега и какво ще се случи следващите 20 години. Та поне ще можем да върнем записа и да кажем колко сме били достоверни в прогнозите си. Или колко неправи сме били, казваш. Да, или колко неправи сме, той е рад. Така че това е моето. Здравейте на всички. Здравей. Какво е твоята визия? Понеже ти дадох думата от тук нататък, какво мислиш за 21-а? Ще сложим ли началото на ново икономическо възраждане? Имаме ли този шанс? Аз тук съм приготвил с моите колеги някаква съвсем така кратка презентация на това, което ние смятаме, че ще се случи след пост-корона индустрията. Ето сега вижте какви са нещата, които сме направили в нашето изследване. То е годишно, ежегодно. Споделям с вас още незавършената анкета, но тя още взето с една относително коректна емперика. Подобряване на фирмата 7%, влошаване 71%, не мога да преценя 21%. Това е горния ред. Долния ред е изследването за 19-та година. Както виждате, общо взето, 2020 година носи една тъга. Тенденциите на нашите членове за очакванията за тенденциите през 2021 година. Развитие на българската икономика, куриозните 13% ръст. Намаление 68%, без промяна 16%. Броя на работните места е 2,14% вярват, че ще бъдат увеличени. Намаление 68% отново, без промяна 14%. Цените на суровините очаква се ръст. Намаление утопичните 7%. Без промяна малко 20%. Енергийните цени ръст. Цената на бизнес кредитите ръст. Регулаторната тежест, вижте, над 51%, фискалната тежест, близо 60%. От тази гледна точка искам да ви кажа, че българският бизнес е изключително здравомислещ. Вижте какви са и оценките. Антикризисните мерки в подкрепа на бизнеса, положителното отношение е 2,19, отрицателното е близо 70%. Противоепидемичните срещи мерки са близо 30% оценени и са 60% отрицателни. Диференцирането в ДДС, което сега се въведе тази година, има 50% одобрение, но вижте колко разумни 38%, които казват, че е отрицателно. Отказът от задължителното въвеждане на СУПТО, това е софтуера за управление на търговските
продажби. Нещо, което за нас е много, така, как да кажа, близко, защото най-голямата битка срещу този каменен инструмент от каменната епоха беше проведен именно от екипите на Българска стопанска камара. Вижте какви действия се предприели бизнеса във връзка с COVID-19. Отказ от планираните инвестиции огромен. 56. Съкращение на персонала 45%. Частична или пълна дистанционна работа 39%. Много хора направиха инвестиции с цел съобразяване противоепидемичните наредби. Действително, тук са най-големите клетници са в туризма, които направиха удивителни инвестиции и едновременно с това по никакъв начин не беше възнаградено това усилие или тази инвестиция, защото туризма загуби някъде към 8 милиарда тази година от продажбите. Прекратяване на работата, пускане на част или целия персонал 35%. Тук една симпатична данна, стартиране или развитие на онлайн продажбите 21%. Така, вижте какъв, това е много любопитно въпрос за антикризисните мерки, които са облечени в красивата опаковка на подкрепа за бизнеса. Мораториум върху плащането по кредитите. Реално 18% от кредитополучателите са се възползвали. Не са прибегнали до тях, 77%. Мярката 60/40, която общо взето се превърна в знаме на изпълнителната власт, като едва ли не онзи тигър, който ще пребори катастрофата COVID. 66% въобще не са и обърнали внимание. Развълнувало е по-малко от 30%. Мярката за запазване на секторите, транспорт, туризъм, компенсацията, тие, нали, унизителни 290 лева месечно, естествено събират 85% отрицание. Че ми избяга слайда, защото много сме IT днеска. Безвъзмездната помощ за туроператорите и туристическите агенти до 10%, виждате, че 90% не се ползва. Безвъзмездната финансова помощ за малките и средни предприятия 98% не ползваема. Безвъзмездната помощ за микро и малки и средни предприятия, така наречената мярка 3-10 хиляди, действително с единствената мярка, която даде директна ликвидна подкрепа на микропредприятията, не е потърсена от близо 70%, 27% се е потърсили, т.е. точната бройка е 21190 предприятия. И сега стартира вече безвъзмездна помощ за средни предприятия, която помощта е от 30 до 150 хиляди. Тя би трябвало днес вече да започне да се развива в следващото си ниво. Пълен крах на толкова широко прокламираните мерки през Българската банка за развитие. 90% за оборотните кредити не са ги ползвали. 1% са ги ползвали, т.е. това е просто подигравка. Гаранцията от фондовете 96% не работят. Микрокредитите до 50 000 не работят 91%. Оборотни многоцелеви кредити за средни предприятия, портфелни гаранции, Европейски инвестиционен фонд и през Джереми, с възможност за рефинансиране на задълженията, възникване не повече от 98%. Значи, ние с някои от тези данни можем да кандидатстваме за рекорди в Гинес. Фонда на фондовете, финансиране с максимален размер до 8 000 евро под формата на дялови и квази дялови инвестиции при учителите под фонда, които са в фонда на фондовете. Не знам дали знаете, но миналата седмица стана ясно, че
Там има куриозното конструиране на фонда за фондовете. 4 години той се е конструирал като администрация. Вижте каква е оценката за мерките за подкрепа. Половината от бизнеса не го е ползвал. 41% го наричат процеса бавен, 35% бюрократизиран и едва 12% са казали, че не са се сблъскали с пречки. 5% обаче видите ли, посочват корупционни ангажименти. И тук вече сме се опитали да персонализираме очакванията на бизнеса. Каква би трябвало да е подходяща подкрепа за вашия бизнес? Възнаграждението на работниците, нулевата ставка, печалба за следващите 2 години, нещо, което беше предложение на Българска стопанска камера, безвъзмездната помощ под формата на ликвидна подкрепа 53%, отпадане, отлагане на общински наеми, данъци и такси 37%, ниско ликвидни кредити едва накрая. И вече това са другите неща, които са модернизация на технологиите, отпадане на плащания по кредити, няма потребност от подкрепа на държавата, са само 8%. Какво се случва с хората? Тези, които губят служители заради пандемията, се налага да увеличат чувствително натоварването върху здравите и останали на служители 50%, не по-различно от всяка друга година 30%. Има зависимост от липсващия пролетариат, 12% посочва, че закъсняват с изпълнението на възложени поръчки и договори. Едва 7% казва, че изцяло е блокирана дейността. Недостиг от квалифицирана работна ръка за ръководен персонал през 2020 година намалява на 27% от 34% миналата година. Специалистите също намаляват 52% от 81%. Администрацията 17% пак намалява към 28% за миналата година. Изпълнителният състав е 49% спрямо 65% миналата година. Общи работници също махат. Промяната към технологиите. Видяхме някои неща, които наред с индустрията на ковчезите също качиха продажбите. Това са платформите за отдалечена работа, първите стъпки на телемедицината, онлайн търговците и цялата e-commerce индустрия, която в момента почва да става едва ли на единствената комуникация между човека и пазара, и дигиталния маркетинг. Неща известни и които всички очакват да имат златни дни предстои. Така че с това се опитах да бъда лаконичен и представяш цялата картинка в нашия анализ. Действително, той е сундиран на базата на всички членове на Българска стопанска камера. Това е едно наистина емпирично интервю, което обаче е удивително в годините показва съвсем устойчиви трайни тенденции, които са достоверни не само като емпирика, а като поведението на всички икономически отрасли в страната. Все пак Българска стопанска камера като най-старата работодателска организация, най-представителната и най-репутационно стоящата, има достатъчно сериозни и от най-различни индустрии, представители и членове, които наистина дават една картинка. Това, което аз мога да кажа като заключение, е, че такива резултати за 20 годишната история на тази анкета ние не сме получавали. Това, което човек трябва да интерпретира от данните, е, че ние сме в навечерието на изключително тревожни времена. Такава анкета бележи неминуема икономическа катастрофа заради тоталното безделие на българската държава.
хидното пренебрежително отношение към бизнеса, който винаги ще се оправи. Да, защото наистина българският бизнес за тия 30 години е преживял някои неща и ги е преживял повече, отколкото конвенционалния капитализъм в Западна Европа и Северна Америка са му се случили за 200 години, на нас ни се случиха за 30 и се смята, че по някакъв спартански начин ние имаме вече в ДНК-то си кода на оцеляването, но безпрецедентността на тази пандемия най-малкото налагаше малко по-уважително отношение към българския бизнес. Разбира се, някой път уважително отношение към българския бизнес е дори честното изречение от някой, който е менеджер на държавата, да каже, нищо не трябва да очаква бизнеса от държавата. И тогава всеки може да си направи своята сметка. Така че, благодаря за вниманието. Благодаря на господин Радев. Много тежка присъда. Късно ли е? Ами, Жоро, късно, че е късно е. Днеска обяснявах на едни колеги координатната система на времето, в която двата вектора, единия е пари, а другия е време. И колкото по-късно парите започнат да стигат до бизнеса, толкова повече те трябва да станат. Защото ако бяха навремени, дори по-минимални, директните контрибуции към бизнеса, защото действително с големи проблеми е липсата на ликвидност в момента в бизнеса, не само в България, но всякъде по света. С толкова по-малък разход щеше да вкараш в кондиция бизнеса. Сега, в момента, най-вероятно това ще се случи някъде около 14 февруари, но то не е, защото е Свети Валентина, защото ще остават 40 дена до изборите, ще се излее някакъв рок на изобилие, някакъв златен дъжд, където действително с бизнеса няма да бъде подпомогнат, а ще бъде подкупван. Но вече парите, за да може да го задвижиш отново този бизнес, ще са много повече, отколкото биха били, ако бяха стартирали още август или септември тази година. Господин Радев, с тебе сме от това поколение, дето сме видяли повечето кризи. Това, което се задава, по-страшно ли е от 96-та? Може ли да се окаже по-страшно от 96-та? Много хубаво. Виж, 96-та година беше кризата на недоверие вътре в България при един относително работещ, и тук е Митко Иванов, защото това е времето, в което ние бяхме в постоянна и диалог и комуникация, сме ги коментирали тези неща. Ти имаше тогава една много умна държава, която беше направила хиперинфлация, една от рекордните в световната икономическа история, 3000 лева долар, но едновременно с това имаше някакви супер мотивирани хора, които искаха да това да не е така, да си направят държавата модерна, един много бърз политически преход, една много бързо възвръщане на икономическото доверие на света в България. И ако щеш, дори ентусиазма, с който аз изпомням, хората искаха да бъдат предприемачи. Днес се установява, това е голямата разлика, че днес се установява, че мечтата, желанието да бъдеш предприемач вече е на последно място. В момента има процес, който аз не познавам, в който условно средни, нормални, бих казал, или дребни предприемачи, които искат да продадат бизнеса си, да продадат активите си и да станат добре платени държавни чиновници или на такова място, където корупцията е толкова сигурна, че той може да получава по-голям годишен доход, отколкото от собствения си бизнес. Тоест, промени се ценността да бъдеш предприемач. В крайна сметка, в Българската стопанска камера ние сме разбирали единствено това, че ние трябва да бъдем онзи генератор, ония еталон, който да казва предприемача, предприемач да си звучи гордо. Ама предприемача има една особена ценност. Той е най-свободният човек. Тоест, отказа от предприемачеството вече чисто човешки и философски почва да те вкарва в хипотезата на несвободата, на конформиста, на подчиняемия човек. И действителност,
Битката за българското предприемачество е битката за българските свободни хора. Колкото по-малко предприемачи или колкото по-малко хора с предприемаческо мислене, толкова повече зависими и несвободни хора. Благодаря ти. Сега ще преминем към госпожа Светла Костадинова. Няколко думи за нея. Тя е изпълнителен директор на Института за пазарна икономика, една от първите неправителствени организации в България, която е икономически мозъчен тръст и която винаги е защитавала точно това, свободата в икономиката, либералната идея в икономиката. Тя е икономист по образование с магистърска степен по финанси от УНСС. Присъединява се към екипа на Института за пазарна икономика през 2001 година. След това преминава през всички стъпала на организацията и през 2007 година логично е избрана от съвета на Института за изпълнителен директор на мястото на господин Красен Станчев, който тогава поема председателството на Института за пазарна икономика. През годините госпожа Костадинова специализира в области като данъчна политика, оценки на въздействието на политиките, пенсионна реформа, предприемачество, икономическа свобода, ефективност на правителството и администрацията. Светла Костадинова е член на Българската макроикономическа асоциация, Независимия съвет за пенсионна реформа и на Българския евроклуб към представителството на Европейската комисия в България. През 2010 е избрана за стипендиант на Marshall Memorial Fellowship, организиран за млади лидери от German Marshall Fund USA. Тя е редовен член на различни журита в конкурси за млади предприемачи, студентски стипендии и награди и, разбира се, един от големите приятели на Български икономически форум. Светла, давам ти думата. Ти предполагам, че ще дадеш така твоята макроикономическа оценка. Чу какво каза от страна на бизнеса господин Радев. Заповядай ти си. Благодаря ти, Жоро, и благодаря за поканата. Винаги е голямо удоволствие да участвам в събитията, организирани от Български икономически форум. Да, господин Радев сподели много нерадостна картина, негативни очаквания, които ако се реализират така както в момента се декларират, не ни чака нищо добро и то не ни чака нищо добро поне в 4-5 години. Разбира се, трябва винаги да имаме едно на ум, защото когато има голяма несигурност и неяснота, хората са много по-негативни. Това е причината да са негативни, защото не знаят какво им предстои и често не е в тяхната, така, по техните сили да въздействат, тъй като случващото се е извън нас. Това, което аз ще се опитам да покажа, е много набързо да представя какво правителството планира за следващата година, четейки бюджет 2021, какво правителството планира, четейки проекта на план за възстановяване и устойчивост, за да видим дали в крайна сметка тези негативни очаквания на предприемачите ще бъдат опровергани от плановете на правителството. И ще се опитам много набързо да подскажа какво според нас очакваме в крайна сметка да се случва, за да може тези, които ни гледат, да имат малко по-информирани очаквания за бъдещето. Сега ще се опитам да си споделя презентацията. Само някой да даде знак, че всичко е наред. Да не си говоря сама. Така. Секунда само. Да. Мисля, че така ще виждате добре. Това, което искам да кажа само в началото е, че ние работим изключително много на регионално ниво и на общинско ниво. Имаме поглед от това, което се случва в момента в различни общини, малки, големи, с отявлени финансови проблеми или такива, които в момента изпитват затруднения. И искам да кажа, че ситуацията е много разнообразна и тя зависи от много фактори, разбира се, общите, които влияят върху предприемачите и върху общо, върху публичните власти, но в България поради голямата разнородност на регионално ниво на развитие, възможности, капацитет, финансов ресурс, сектори в различните общини, които работят. Ситуацията е много разнообразна и тя няма как да бъде адресирана с едни общи политики на национално ниво и това винаги трябва да се има в предвид.
Това, което мога да кажа е, че ние, четейки проекта на бюджета за следващата година на правителството, сякаш виждаме, че то се надява всичко бързо да свърши някакси и всичко да продължи по-старому. Тоест, залага се по същия начин на основни параметри, ръст на приходи, ръст на разходи. Темплейта или матрицата от правене на бюджет от минали години се прилага и за следващата година. Разбира се, има някои особености, като повишаване на пенсии и вдигане на различни плащания, които да адресират настоящата ситуация. Но това, което не виждаме в бюджета за следващата година, са конкретните мерки, които да отговарят на сегашната реалност, не на реалността през април или през септември, когато е писан съответния проект на бюджет. Това, което също така липсва в бюджета за следващата година, са мерките, които наистина да подобрят средата и да помогнат на бизнес, този, който още е останал, този, който все още иска да работи, защото, както каза господин Радев, има много, които размишляват дали има смисъл да си предприемач. Та, тези, които все още искат да пробват и да спасят нещо или да растат, защото има и такива, разбира се, няма по никакъв начин да бъдат улеснени. Дори не говорим за подпомогнати, но улеснени. Тоест, неща, които като малки конкретни промени в работа на администрацията, в процедурите, в регулация, в данъците, в предвидимостта, не личат по никакъв начин бюджета за следващата година. В анкета на господин Радев един от негативните така ефекти е очакванията на бизнеса за вдигане на данъците и вдигане на регулациите. Ами, логично е да има такива очаквания, защото нищо не говори за обратното. Тоест, ние не видяхме да има някаква мисъл за намаляване на данък, конкретен данък, който да адресира всички бизнеси. Не данъка за туризма, ДДС-то за определени сектори или съответно засегнати бизнеси. Тоест, тук се в момента се реагира поне по отношение на някои данъчни промени. Сякаш разбира се, че трябва да бъдат облекчени данъчно, обаче не всички. Сякаш за най-засегнатите или най-шумните данъчните промени, дори и времени, са решени, но те явно не се разглеждат като решение за всички останали, които все още работят. Та, ако трябва съвсем набързо да обобщим бюджета за следващата година, стара матрица, която сякаш е правена извън случващото се в момента и се подпомага чрез вдигането на различни плащания, но бизнесът ако се опита да в фирма. Да погледнем и месец и който чето така дискусия приключи съвсем наскоро. Ами какво виждаме там? Виждаме продължаване на някакви реформи в образованието, което винаги трябва да се приветства и то винаги ще има смисъл и ще бъде с положителен ефект. Виждаме мисъл за съдействие от страна на държавата за изграждане на повече индустриални паркове, ако разбира се има желаещи да работят в тези паркове. Виждаме огромен ресурс, насочен към инфраструктура. Виждаме социални услуги, насочени към определени части от населението. Не се случват чрез и по-голяма децентрализация, нещо за което ние винаги искаме да се говори. Разбира се, очакваното фокуси в здравеопазването, но този фокус отново е по-скоро през инфраструктура, а не през конкретни мерки и програми за решаване на основния проблем в здравеопазването, а именно медицинските специалисти, дали са добре заплатени, напускат ли страната, почват ли хората да учат в университета медицински специалности. И разбира се, тази дигитализация, без която вече никой не може да планира, тъй като това се случва повсеместно, както в публичния сектор, така и на ниво фирми, така и на ниво работещи граждани, всеки, който иска да получи публични услуги или да работи. Но тази дигитализация, за съжаление, в този план все още не е свързана с реформа на всичко, което стои зад нея. Тоест, ние ще дигитализираме старата система, това по принцип е обречено на неуспех, просто ще мине все още допълнително време, за да видим, че така няма да стане и сме трябва да променим системата, която стои зад
този процес на дигитализация. Та, ако трябва да обобщя за плана за възстановяване, той се очаква и трябва да бъде в рамките на до 1-2 години ясни и много фокусирани инициативи, планове, програми, свързани с съответните реформи, но нещо, което да се случи следващата година, нещо, което да бъде усетено както от бизнеса, така и от работещите и от населението. И бих казала, че освен, може би, индустриалните паркове, които могат да се реализират много относително бързо, всичко останало като основни приоритети няма да се реализира следващите 2 години и бизнесът няма да усети ефекта на тези, може би, иначе добри идеи. Тоест, това е един дългосрочен план, а не това е целта на този план за възстановяване и устойчивост. Да, той трябва да полага основи, за да може да скачаме след това, евентуално заедно с останалия свят към възстановяването. Но поне така, както е заложен, надяваме се след много дискусии и предложения да има генерални промени в този план, така че той реално следващата година да подобри общата среда за живеене и за правене на бизнес в България. Реалността за бизнеса в близките 2 години беше казано вече, но само ще повторя. Компании големи се местят в Централно-Източна Европа и ние трябва да сме бързи, гъвкави, знаещи и можещи. Тази релокация е голям шанс за българските компании. Ако ние не се възползваме сега от нея, трудно ще получим шанс наравно с съседните ни страни да се позиционираме на една нова карта на инвестициите. Намалява този стремеж да има повече надежност на доставките. Разбира се, още една причина – български компании, и имаме много примери на успешни български компании, които вече започват да успяват да се възползват от този процес на локализация, nearshoring, който се случва. И то ще се случва независимо дали ще има трети локдаун или четвърти локдаун. Това трябва да е ясно. Нещата си вървят, глобалните процеси се случват и ние трябва да можем бързо да отговаряме на тези нови предизвикателства и никой няма да чака плана за възстановяване на правителството и изграждането на инфраструктура след 7 години да може да покани свои потенциални партньори и да стане част от тази верига на доставките. Разбира се, потребителските предпочитания се променят много и ако българският бизнес не е гъвкав и не е заключен от българската администрация тук, образно казано, тези промени също биха могли да бъдат голям шанс за български компании. Не трябва да забравяме, че повечето европейски страни, не само европейски, прилагат много явни стимули за насърчаване на вътрешното търсене и заетостта, което също е допълнителен вариант и опция за български компании, които са конкурентни и изнасят и могат да адресират и да отговорят на това вътрешно търсене в други страни в Европа и не само в Европа. От друга страна, този така наречена нова търговска война не трябва да се пропуска, защото издигането на нови бариери пред търговията ще повлияе на български компании и на цялата верига, в която те участват. И това като процес се случва и предстои да се случва, за съжаление. Така че това ще бъде допълнително утежнение за най-вече за износителите. В същия стил е и различни изисквания за безопасност, изисквания за всички изисквания, свързани с коронакризата, нови специфични стандарти, които допълнително ще затруднят компаниите и затова е много важно да не пречи с допълнително затруднение българската, бидейки тромава, непредвидима, скъпа и в общия случай утежнява този процес на оцеляване и процес на разширяване за тези компании България, които все още могат да си мислят за подобни процеси. В публичния сектор също че е промяна. Ние трябва да стоим с отворени очи и да се смятаме, че в момента не се случва нищо. Администрацията също е изправена пред огромния шок да се дигитализира.
Виждаме, че това се случва в момента не под нейна контрол и желание и нейно решение, защото така го налага ситуацията. Това няма как да не се отрази както върху работа на самата администрация, така и върху бъдещите планове. Така че тази криза поне в една посока би могла, в едно отношение да бъде, да резултира в нещо положително. И то е да прескочим 3-4 нива на процес на дигитализация, надявайки се да получим ефективни дигитални услуги скоро, те да са и лесни, и бързи и да подпомогнат евентуално българския бизнес, който все още работи, който може да се развива. Виждаме, че в момента социалните услуги, подкрепата, патронажите и всички услуги, които се предоставят на местно ниво, са изключително важни. Всъщност в бюджета за следващата година социалните услуги и въобще този сектор ще бъде ключов в подпомагането на населението и на уязвени групи. Ще бъдат насочени огромни ресурси там и администрацията в момента изпитва необходимост от добра организация и възможност да предостави такива услуги на местно ниво. За здравеопазване няма защо да говорим. Виждаме дигиталната липса и липсата на ефективност до какво говорят. Надяваме се бързо да започне някакъв процес обратен. Изключително важно нещо, което се случва и ще се случва все повече, е наличието на свързаност между регионите, между общините, между различните индустрии, между другото, защото в България все още има индустрии, които не са се интегрирали, а биха могли да бъдат много конкурентни. И между хората, като говорим за работа от вкъщи, говорим за социалната среда и качеството на живот, защото в крайна сметка всичко това, което обясняваме сега, е стремеж към по-добро качество на живот, което се постига през заетост, през инвестиции и през добри публични услуги. За доверието в управлението е много трудно да се говори в този момент, защото очакванията за кризисни реакции и политики са големи. Разминаване, както видяхме от анкетата на БСК, са още по-големи. Очакванията са много минорни и всъщност, когато няма доверие, каквито и мерки да обсъждаш, каквито и мерки да предлагаш, колкото и пари да похарчиш, това едва ли би обърнало доверието в обратна посока, така че да има съдействие както от страна на компаниите и предприемачите, така от страна на населението. Прекалено много разбиране и толеранс беше даден, за да може за изминалите 8 месеца да няма много по-конкретни и насочени, само искам да поясня, насочени мерки, които да подпомогнат тези бизнеси, които все още биха могли да намерят клиенти и да съществуват. Не трябва да си така да отричаме, че покрай тази криза ще има бизнеси, които просто е нецелесообразно или може би това е добър повод да бъдат преосмислени и да се преструктурират. Затова е тази криза. Затова са всички кризи, за да може тези, които имат клиенти, пазари и идеи и успяват да намерят клиенти, да продължат да съществуват. Не мога да не спомена съдебната система в България, която винаги има ключова роля, за съжаление, в как да кажа, избора, кои са печелившите бизнеси, избора или решението, кои предприемачи са добри предприемачи, кои спазват правилата и кои не. Последните няколко години виждаме някакъв този рейд към предприемачи, публични, показани казуси, които, стигайки до съдебната система, те първо ще видим как ще се развият, но прави усещането за бизнес в България да изглежда много по-непредсказуемо и усещането бъде много по-негативно. Съдебната система е тази, която ще накаже недобрите решения, взети при разходване на средствата. Огромният ресурс, който ще трябва да се похарчи по плана за възстановяване и през бюджета следващата година, а и този декември, неминуемо ще привлече корупционни практики. Виждали сме, знаем как се случва това. Когато съдебната система не работи, вероятността всички усилия, които се полагат и всички средства, които се планират да бъдат прахосани и изхарчени
начин, който ние не очакваме и не искаме, е голям. Така че съдебната система за момента, дори в плана за възстановяване, въобще не говорим за бюджета и бюджета на ВСС, който се гледа, няма никакъв така план следващите 2-3 години да има качествена промяна. А това съсипва всичко останало, което ще се случи положително следващите години. Опитах се много бързо да покажа, че е голямо разминаване в плановете. Реалността е видна за всички. Надявам се това разминаване с времето да се изглади и изоставането в реформите да бъде наваксано, защото според прогноза на Европейската комисия за това кога страните в Европейския съюз ще достигнат нивата си предкризисните от 2019 година на БВП, за България 2022 ще се случи това договоре. Тоест комисията очаква до 2022 година в България да няма ефективно нарастване на икономиката, а да има компенсиране на спадовете, които бяха регистрирани. За нас това не трябва да бъдат изгубени 3 години, а напротив, трябва да бъдат 3 години, в които да укрепим каквито и основи имаме, макар че те не са много стабилни, да прескочим 2-3 цикла от целия процес на правене на растеж, т.е. ако можем да прескочим тези 3-4 цикъла, ще бъде добре. Ако не, просто ще продължим да бъдем на опашката и всъщност, въпреки че огромна част от българските компании имат потенциал, имат ресурс, работят за износ и могат и са конкурентни, едва ли те ще могат да се възползват от този общ процес на релокиране, и дигитализация, който всъщност би трябвало да се разглежда като шанс, а не толкова като голяма проблема, от която да се страхуваме. Мисля, че отнех много от времето. Надявам се на дискусията после да можем да обсъдим дали това разминаване, което ние виждаме между правоплановете и реалността, се засича и от останалите участници. Благодаря. Благодаря ти, Светла. Аз имам към теб въпроси, но няма да ти ги задавам сега. Сега ще дам думата на професор Димитър Иванов, макроекономист. Той е, както казах, и управляващ директор за Европа на Американския инвестиционен фонд Gerken Capital Associates. Той е доктор на икономическите науки, професор е в Шефилдския университет и гостуващ професор в университета в Уорик, Великобритания. Работил е някога в икономически институт при БАН. Бил е икономически съветник на президента на Република България в периода 2002-2007 година. Бил е старши икономически съветник към Организацията за индустриално развитие на ООН. И е чест гост на български и чужди медии. Виждали сме се много пъти в рамките на Български икономически форум. Но сега за първи път сме го поканили като участник, така че за мен е чест да му дам сега думата. Заповядай, професоре, ти си. Добър ден на всички. Чуваме ли се? Да, чуваме те. Чудесно те чуваме. Окей. Първо искам да кажа, че за мен е удоволствие и привилегия да се присъединя към всички вас и да се опитам да споделя моите мисли, моите тревоги, свързани с пътя на възстановяването на българската икономика от тази световна коронавирусна криза. Бих искал да благодаря първо на, разбира се, на Георги Табаков, председател на форума, и на господин Цветан Кюланов, ръководител на представителството на Европейската комисия, за организацията и домакинството на този форум и за любезните им думи. За мен е окуражително да видя между участниците във форума редица изтъкнати икономисти, доказани национални и международни експерти и от Европейската комисия, които са готови да посветят своето време и внимание на сложната криза, в която се намира нашата страна.
С цялото ми внимание към разискваната тема искам специално да поздравя моя стар приятел и колега Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара, и госпожа Светла Костадинова, изпълнителен директор на Института по пазарна икономика, за тяхното активно, обществено и професионално лидерство по тези въпроси в страната и за заетите преди малко позиции. И може би тук е мястото да кажа нещо, което считам, че е много важно, имайки предвид диалога, който чухме между Радосвет Радев и Георги Табаков. Преди може би 30 или повече години, 82-3 година, живота ме срещна с едно младо момче. И аз бях млад. Не, че сега съм стар, но така или иначе живота си тече. Срещнах един млад пионер. Един човек на идеите. Имахме шанса с него да работим по редица важни проекти. Но този човек, колкото пъти ме видеше, всеки път той ми казваше едно. Аз един ден имам мечтата да организирам свой бизнес и да направя една от най-модерните радиостанции и радиоразпространителни фирми в България. Говоря за периода 82-83 година. Този човек непрекъснато продължаваше да говори тези неща при социализма. Но той реализира своята мечта. И затова, когато днес ще дадем твърде трезва, тежка оценка на ситуацията, в която се намира България, използвам този пример, за да кажа, че такива като Радосвет Радев, такива предприемачи, такива мечтатели, такива хора на идеите, такива иноватори могат да спасят икономиката ни в тези тежки времена. Бих искал да започна със следното. Нашия форум, макар и традиционен, той се случва в едно уникално време за световната и българската икономика. За последните 10 месеца на нас ни се промени радикално целият живот. Забележете, на Световният икономически форум в Давос, януари месец само, почти никой не споменаваше за тази потенциална пандемия. А от февруари всичко се промени. Вече е ясно за всеки, че ударите, ефектите от тази пандемия ще бъдат повече задлъжнялост, повече безработица, повече неравенство, повече социални размирици, повече дълг и много повече несигурност. Това е една значително нова ситуация по мащабите си, драматична по нанесените шокове за всеки, за семейства, за общности, за бизнеса. И искам да кажа следното. 2020 ни донесе за първи път в живота ни масивни, неконвенционални рискове. Той промени този вирус, промени начинът ни на живот, начинът ни на комуникация, начинът ни на хранене, нанесе жестоки невъзвратими удари и изпитания на милиони семейства, удари в финансите на всяко едно домакинство, промени хоризонтът на стотици хиляди фирми. Тази криза измени и икономическите принципи и постулати за реалната икономика. Даже бих казал, че тя води почти до революция в макроикономиката. Забележете следният факт. Избухването на COVID-19 и политико-икономическата реакция и мобилизиран финансов ресурс в Западна Европа само, на западноевропейските икономики, е в 30 пъти по-голям, 30 пъти по-голям, отколкото целият ресурс на така нареченият Маршал план след Втората световна война. И въпреки това, и Международния валутен фонд, и Европейската комисия снощи в комюнике обявиха, че и този мобилизиран финансов ресурс няма да бъде достатъчен,
за да може да излязат тези икономики от своето кризисно състояние. Едно нещо е важно, мисля, преди да започна моята презентация, също да го кажа. В тези 10 изминали месеца, които нанесаха небивали шокове на нашата икономика, на европейските икономики, на световните, ние мисля, че се научихме на едно добро нещо. Научихме се да се учим, да разбираме света и себе си в една тотално друга и различна среда. Рискова и даже враждебна. И затова темата на моето представяне днеска, която избрах, е следната. Момент да включа моята презентация. Извинявайте. Макроекономически ветрове и ограничения пред възстановяването на българската икономика в търсене на успешна икономическа стратегия. Преди да премина към това, което искам да кажа в тази презентация, две неща искам да уточна. Първото касае думата възстановяване. Светла го спомена и правилно го спомена, но искам да го подчертая. Значи, за какво възстановяване става дума? Става дума за възвръщане към икономическите равнища за 2019 година. Не става дума тук за тези реформи, това визионерско развитие, този пакет от реформи, който България се нуждае, за да изкласи в десетилетието, в третото десетилетие на 21 век. Тоест става дума, защото по това ще говоря след малко, кога ще се възстановим до равнищата от 2019 година. Второто, по което искам уточнение да направя, то касае следното. Тази криза има своя край. Има своя медицински край. Но по-важното от нейния медицински край, това са нанесените щети върху българската икономика. Защото много от тези, които са загубили своята работа или своя бизнес, няма да се върнат обратно. И това са хиляди микро и макро компании. Ние много трудно ще можем да възстановим тези хора. И когато цялата тази буря отмине, това, което ще остане и в икономиката ни, това ще бъдат дългове, натрупани дългове, дефицити, макроекономически дисбаланси и, разбира се, маса, бих ги нарекал хиляди, наранени компании. В Европа вече заговориха за така наречения процес. Мисля, че преди 2-3 дни Радосвет Радев писа някъде. Така наречения процес на зомбификация на фирми. Тоест, толкова тежкото финансово състояние на фирми, че каквато и да е помощ да бъде инжектирана, те да бъдат спасени, тази помощ ги прави дълбоко неефективни. Така че подчертавам всичко това, за да кажа нещо, което е важно и е в продължение на това, което преждеговорившите колеги го казаха. Лично за мен червените граници, отнасящи се до ефективността на икономическата политика и решенията на правителството, са преминати. Налице са временни, несъвместими, неконкурентни решения, стерилни политически обяснения, незабелязващи огромната опасност, надвиснала над българската икономика и която може даже да доведе до деградация на нашия бизнес и на нашето общество. Правителството очевидно цели с един куршум три заека да убие.
да спре или да намали спадът на икономиката, да реши нерешавани от десетилетия социални проблеми и да се позиционира добре и услужливо спрямо избирателите за идващите избори. Но с един неточен куршум всички зайци ще останат недокоснати. Аз се изказах преди 2-3 седмици какво мисля за бюджет 2021, чухме и мненията на колегите преди мене. Незабавна актуализация на този бюджет, тип кинкалерия, няма как да не се случи веднага след изборите. Съветват ни да имаме раздвоена, противоречива икономика. Хем да харчим като българи, хем да сме икономични и ефективни като германци. И това няма как да се случи. И в този смисъл, без да се повтарям, считам, че ние влизаме в един опасен 4-5 месечен политически, социален и икономически импас. До изборите и до формирането на новото правителство. Без да знаем даже какво ще бъде неговото качество, неговите икономически политики, неговия пакет от мерки, които ще вземе. За съжаление, към този импас от 4-5 месеца бих добавил и това, че до голяма степен Европейския съюз, Европейската комисия също ни обрича на този импас. Тъй като тази помощ, която идва по Европейския план за възстановяване и стабилизиране, нека да сме точни и прецизни. Тя няма да се появи в България преди юни месец. Преди юни месец най-рано. Това е най-оптимистичната възможна дата, даже е прекалено оптимистична. И когато, може би, в дискусията по-нататък ще има въпроси. Ако може да забързаш, да. Аз не съм почнал още. А когато ще има въпроси за оценките на Standard & Poor's и така нататък, нека да имаме в предвид, че до май-юни месец, за съжаление, в българската икономика много неща няма да се случат. И за това, което искам да подчертая в моята презентация, е, че ние трябва да анализираме много обективно и прецизно външно-икономическата среда, в която се намираме, всички бариери, които могат да ни спънат или да ни стимулират, както и вътрешните бариери, рискове и несигурности, които се намират вътре в нашата икономика, финансова и политическа система. На този слайд само показвам мащаба на икономическия спад между глобалната финансова криза в 2008-2009 и сега мащаба в 2020-2021, като за 2020 спада ще бъде по-голям от 5,6%. По данни на Европейската комисия, загубата на европейските бизнеси за 2020 година вече се изчислява на 720 милиарда евро. Четири основни ключови агрегирани фактора ще трябва да оценим, за да видим на къде отиваме. И тази оценка, както моите колеги казаха също, може да се окаже твърде неверна. Нас не интересува какъв е пътят на вируса, и в този смисъл не са само икономическите и фискални монетарните мерки. Интересувани България да има час по-скоро цялостна, комплексна и съвместима анти- и след COVID-19 програма. Ние не знаем и пътя, по който ще поеме България след парламентарните избори и как той ще повлияе на икономиката ни. И последният въпрос, по който може би имаме най-много информация, това е как света ще се развива след COVID-19. Кои са основните външни фактори, влияещи всъщност върху възстановяването на икономиката ни? За следващите няма да чета всичко, имате слайда пред вас. Това, което си заслужава да се постави акцента, че за следващите цели 2-3 години се очертава една изключително сложна външна инвестиционна среда, плотна серия от силно динамични фактори, не само икономически, но и геополитически. Същото време имаме такова спадане
на най-големите силни икономики, че те трудно също така ще започнат тяхното възстановяване и това ми е също намигването към тези, които считат, че едва ли не до година възстановяването вече ще е приключило. Икономики като Испания, Италия, възстановяването ще се завърне най-рано 2024 година. Съединените американски щати са всъщност на първа линия в третия квартал на 2021 година. Единствената икономика, между другото, която е с позитивен растеж, това е китайската икономика. Влизаме в един много сериозен етап на намаляване на хиперглобализацията, който ще окаже голямо влияние върху така наречените стабилни вериги. Това е прогнозата на Международния валутен фонд за четирите най-големи европейски икономики, кога ще се завърнат към състоянието на 2019 година. Продължавам с външните фактори. Траекторията на възстановяването в еврозоната ще бъде от формата на буквата W. Тоест, ние ставаме сега свидетели на втория крак на буквата W с втората вълна и втория шок, нанесен върху европейските икономики. Тече процес на опасно натрупване на лоши заеми в икономиките на еврозоната, който до края на 20-та година ще достигне 1,4 трилиона евро. Започва затягане на кредитните стандарти, търговския излишък. Между другото, Китай продължава да използва този период силно позитивно за своята икономика. Нейният търговски излишък на Китай със САЩ нараства. Китай се превръща в основен за сега търговски партньор на Европейския съюз. Няколко нови неща има за китайската икономика, които вероятно ще дадат своите тенденции върху маса икономики, защото във връзка с коронавируса Китай по същество преминава към модел на автаркична икономика или двойно циркулираща стратегия, фокусиран върху рязко намаляване на националната зависимост на своята икономика. Нещата са твърде важни, за да мога да ги представя в такова ограничено време. Момент. Много е важно да видим какви са данните за България. Кризата започна като криза на предлагането и след това се промени в криза едновременна и на търсене и на предлагане. На база на данните на Националния статистически институт се опитах да моделирам какво ще бъдат тези показатели за края на 2020 година. Всеки може сам да си направи извода за какъв спад става по отношение на основни показатели на нашата промишленост, сектора на услуги, селско стопанство, както и в областта на търсенето. Забележете, поръчките от чужбина в промишлеността намаляват с над 41%. Износа ни намалява. Вътрешната търговия намалява. Така, кои са основните вътрешни икономически и политически рискове вътре в българската икономика? Ще започна с най-важния. Най-големият риск за мен пред българското възстановяване ще изиграе спецификата на структурата на българската икономика, която за 30 години преход се превърна от структура, преди всичко индустриално развита, се превърна в структура на услугите, икономика на услугите, като сектора услуги заема 67%
в структурата на българската икономика. Индустрията заема 27-28%, земеделието 5%. Доказано е, че поради спецификата на тази криза най-бавно ще излязат от нея най-ударените сектори, най-удари икономиките, които са специализирани преди всичко в сферата на услугите. И затова България ще има, подчертавам това, асиметрично излизане от кризата в сравнение с други икономики, които са преди всичко индустриално специализирани. Изброявам факторите като липса на национална програма. След изборите ние не знаем по какъв път ще поеме България все още. Грантовите по европейската програма ще дойдат във втората част на 2021 година. Имаме увеличаване на лошите заеми и то, забележете, увеличаването на лошите заеми надхвърля средното равнище на лошите заеми в европейските икономики. Асиметричното излизане от кризата ще повлияе също така и на засилването на икономическата и социална диференциация между богати и бедни слоеве в България, тъй като то ще окаже влияние върху тези, които са в сферата на услугите, са главно малки и средни компании, предприемачески фирми, иновационни фирми. Голямата индустрия ще излезе по-бързо и по-добре от кризата. Много важно е това, което бих желал да подкрепя българския бизнес, да подкрепя декларацията, която излезе преди, може би, 3-4 дни от страна на част от българските работодатели, че концепцията на финансова ваксина за частния сектор категорично не работи. Ние трябва да преминем от концепция, в която финансовата помощ за бизнеса е опосредствена от страна на банки, финансови институции, конкурси и така нататък. Ние трябва да преминем към директна фискална помощ за малкия и среден бизнес. Тази директна и фискална помощ може да бъде организирана на принципа на средната печалба, която Националната агенция по приходите притежава документи за това на всяка една фирма. И 80% от средната печалба на тази фирма да бъде дадена като директна фискална помощ на всички микро и малки фирми в България. Няма как да не стигнем до подобно решение. Разбира се, детайлите на такова решение ще трябва да се дискутират. Добре. Бихме ли могли приключвам, да се... Приключвам. Два слайда. Аз считам, че българската икономика като цяло, оптимистична и сценарий на излизане от кризата, ще бъде от така наречения K-формат, т.е. буквата К. Промишлеността ще има сравнително бързо възстановяване, докато секторът на услугите ще има бавно възстановяване под формата на W. И за мен е началото на възстановяване, ако въобще можем да говорим, ще започне след края на второто тримесечие на 2021 година. И ще спра до този последен слайд различните сценарии на българското възстановяване. Оптимистичен, реалистичен и песимистичен. Пак казвам, маса неща зависят от по какъв начин пандемията епидемиологически ще бъде спряна или ограничена. Според мен реалистичният сценарий най-добре се приближава към ситуацията, която е налице в България. Ние можем да очакваме ваксина и прилагане на тая ваксина до края на третото тримесечие на 2021 година. Евентуално край на възстановяването, края на 22-а година. Краят на 22-а година. С умерен фискален импулс след изборите. Бих искал да има силен фискален и социален пакт след изборите, но всичко това зависи какъв вид политически победител ще има след изборите и какъв пакт с българското общество, с българския народ ще бъде сключен.
Нещата са крайно сложни. Всякакви оценки в този период могат да се окажат погрешни. И единствената точност, която може да ни помогне, пак казвам, е прецизният анализ на всички външни и вътрешни икономически, политически и социални фактори. Благодаря за вниманието и се извинявам, ако съм бил толкова дълъг в тази презентация. Благодаря ви, професоре. Аз съм за бой, че не ви давам по някакъв начин знак. Сега давам думата на доктор Бойко Таков, изпълнителен директор на Агенцията за малки и средни предприятия. По мое мнение е една от държавните структури, които работи не лошо в последните години. Господин Таков е с повече от 12 годишен трудов стаж в управлението на бизнеса. Има опит и в държавните институции, като в продължение на 4 години е заемал експертна позиция в изпълнителна агенция Държавна собственост към Министерство на отбраната. От 2008 до 2012 е заемал позиция изпълнителен директор и член на съвета на директорите в българското представителство на водеща южнокорейска енергийна компания. Не разбрах коя е, но нямаш проблеми да я кажеш. През годините заема управленски и менеджерски позиции в един от най-развитите сфери на бизнеса. Управление на инвестиции, проекти и финанси са част от биографията му в областта на земеделието, енергетиката и инфраструктурата. Степента доктор придобива в Технически университет София, специалност икономика, индустриален менеджмент и менеджмент. Магистърската му степен е маркетинг и икономика от Университета за национално и световно стопанство. Имаш думата, чу тежки неща и за държавната администрация, обаче времената са такива, че трябва да си говорим истината. Заповядай, Бойко. Благодаря. Първо, разбира се, искам да благодаря за поканата, господин Табаков. За мен е чест и удоволствие да бъда тук, особено още повече с такива гости, които сте поканили. И слушах с интерес презентациите и трите презентации. Разбира се, да говориш последен винаги е най-сложно. Още повече разбрах, че нямаме и много време. Разбира се, това, което съвсем накратко, само да по един коментар, аз презентация не съм приготвил, така че по-скоро бих казал няколко думи така, и върху презентацията и моето лично мнение. Презентацията на Българска стопанска камера, разбира се, отчита така доста негативни тенденции, които са факт наистина. Има така в обществото, в бизнеса, има доста така негативни очаквания, по-скоро бих казал. Те са породени, според мен, от две основни причини. То е малко така отговори на части от другите две презентации. До голяма степен, наистина, проблема беше в бързата, така, че мерки има и че много мерки бяха взети с допълнителни настройки и така нататък, но мерките ги имаше. Въпросът беше, че поради технически причини те не стигнаха бързо до самите компании. Разбира се, ликвидната подкрепа, тя трябва днес, не утре или в други ден. Това си има своето обяснение, което така, колкото и наивно да звучи, е самата и реалност. Колегите от оперативната програма, говоря конкретно за тази процедура, която беше за микро и малки предприятия, където имаше над 28 000 компании. Колегите са, така, дирекцията е 200 човека. Като тези 200 човека, разбира се, не всички се занимават с тези програми. И чисто технически това е изключително много работа. Не знам някой дали си дава сметка, ако бъде сметнато, за колко време се... Но да не влизам в тези подробности. Да, хубаво е понякога... Ние помогнахме на 25 фирми там. Беше доста сложно технически. Това беше така, проблема. И колегите са малко, както вие казвате. Така, хубаво е понякога все пак да си даваме и сметка, че да виждаме и от другата страна, там работят хора. Нали, малко така на нас ни се струват едни стени, зад стените нещо се случва, но там работят хора. Тези хора в момента се разболяват, умират. Ние имаме колега, който почина скоро. Така че, нали, бих апелирал хората да имат и това възприятие за държавната администрация. Не би било лошо. Другата гледна точка, разбира се, мен ми е много странно и то, разбира се, трябва да се направи един по-внимателен анализ точно на допитаните, които са в тези анкети. Защото ето, примерно, един конкретен пример. Давам, вчера имах разговор, вчера или онзи ден беше с архитект Любомир Станиславов, който е един от председателите на Automotive Cluster, един от най-добре развитите
клъстери в България и така представляващ автомотив, автомобилната индустрия в България, която последните години е една от най-добре развитите. Безспорно, фактите, цифрите това говорят. Неговото мнение е, че те започват да се възстановяват и дори в началото на следващата година, най-вероятно, не само ще се върнат на позициите, а ще бъдат и на по-добри позиции. Споделям мнението, което той ми каза. Има много други сектори, които хич не са зле. Тук така поздравления и на, разбира се, не че аз съм човек, който може да ги давате поздравления, но много ми хареса в презентацията на професор Иванов. Наистина, че той обективно разглежда макроикономическата рамка. Защото ние казваме тук колко назад, колко проценти и така нататък, а не си даваме сметка в другите държави какво се случва. Значи, до онзи ден даваме държави като Испания, Италия, Германия за пример и така нататък. При тях в момента спадовете са по-големи. Нали, нека да отчитаме и тези факти. Да, ето в това, което се виждаше, се видя и в презентацията на професора, наистина, че тези икономики също ще се върнат след няколко години. Така е, да. А ние извадихме от една от презентациите на колегите от Института за пазарна икономика, нали, че едва ли не три пропуснати години. Значи германците могат да пропуснат 3 години, италианците и французите, нали, за тях. Е възможно, ние сега. Тоест, аз много се радвам, когато има така обективно възприятие на нещата. Да, има много неща, които не се случват по, може би, най-правил начин. Не достигат по най-бързия начин до компаниите. Да, може би някой друг би могъл да измисли по-добри мерки. Вероятно, да. Най-вероятно, да, така е. Но нека обективно да гледаме нещата, защото ние някак си обичаме да изкривяваме. Винаги да гледаме така повече лошото и когато има нещо хубаво за пример, веднага го даваме хубавото за пример, обаче когато другото не е толкова хубаво за пример, изведнъж то като че ли не съществува. Това не е коректно към самите нас и към тези, които правят и презентациите с колегите от Института за пазарна икономика. Направихме един много хубав анализ в началото на тази година, специално благодарен към господин Лъчезар Богданов, с който работихме много тясно. Който направихме точно анализ за така и обхванахме и COVID-кризата до някаква степен за възможностите и за потенциала на българските компании да, така, да излизат на външни пазари. Тоест да видим къде наистина българските компании са правилната конкурентно способни, кои са правилните пазари за тях, къде други икономики, сходни с нашата, успяват да излязат и къде наистина това може да ни подскаже, че и нашите компании имат своето място там. И от този анализ всъщност се видяха наистина много позитивни тенденции, които тези тенденции дори към днешен също не са отпаднали. Да, разбира се, има спад. Но то насякъде има спад. Всички държави имат спад. Единствено, както беше казано, наистина Китай в момента се възстановяват и дори вече имат така много сериозни проценти на покачващи се. Така че от тази гледна точка наистина има огромно безпокойство в хората. То го има и на чисто психическа основа, чисто битова основа. В крайна сметка никой, всички сме притеснени за собствения си живот. Негативната реакция и негативното отношение е заложено от сутрин до вечер в нашите съзнания. Нека да виждаме все пак и хубавите неща. В макроекономическа гледна точка България е една от най-малко засегнатите държави в процентно изражение. И това го казват всички, и Европейската комисия, и всички анализатори, агенции и така нататък. Нали? Малко ми се струва странно изведнъж да кажем на бялото черво. Да, искаме още. Всеки иска още, най-вероятно. Сигурно икономиките, които са засегнати по 20 няколко процента, и те искат още, нали? Най-вероятно. Така че на мен ми се пада някакси да след толкова негативни така краски да кажа нещо в тази посока, защото нека аз съм и с господин Радев се познавам, моето лично впечатление, че той е голям оптимист, независимо така от презентацията, нали, която очертава доста. Той даде презентация на това, което е излезло от анкетата. Точно така, да. Но нека да видим, ето ние примерно, да кажа само няколко думи за нашата агенция. Аз, разбира се, бих предпочел от първо лице да говоря за нашата агенция, защото не съм моторизиран все пак и да говоря за по-високополитически неща и за бюджета следващата година и така нататък. Но ето, примерно, в нашата агенция по всякакъв начин се стараем, независимо от това, което казах. Работим изключително малко хора в физическа обстановка поради така съображения, мерките за сигурност.
много заболели имаме и така нататък. Но ето успяхме, вчера вече стартирахме подписването на договори по Националния иновационен фонд. Почти 7 милиона лева, 25 компании ще подкрепиме. С ваучерната схема, която менажираме, се справихме в рамките на един месец и я отворихме и започнахме да раздаваме ваучерите. Това, честно казано, си е страхотен успех, което и колегите го така оценяват. До края на тази, началото на друга седмица, ще сме раздали всички 450 ваучера, т.е. подкрепяме 450 компании, плюс от излишъци, които остават, най-вероятно ще имаме за около още 70-80 ваучера. Т.е. тук ще имаме за 520-30 компании да подкрепиме, което пък тази схема подкрепя и доставчиците на услуги, защото те реално акумулират средствата и те изпълняват. Тоест, горе-долу около 7-800 компании сме подкрепили. Да, малко са. Разбирам, че са малко. 7-800 компании на фона на, ето само казах, 28 000 само по тази мярка, които са за малки и средни. Имаме и други идеи. Ето сега в публично-частно партньорство правиме с банка ДСК, с MasterCard, с CloudCard, една страхотна българска компания. И ще подсигуриме 150-200 онлайн магазина за компании, които в тези тежки времена в момента могат много бързо, в рамките на ден, два, три, да излязат с онлайн магазин. Ами, това е за мен лично една страхотна помощ, да предоставиш на някой възможност, той буквално за 3 дни вече да има онлайн магазин. И това ще го направим благодарение на българско решение. Това е една друга наша инициатива, която искаме така да апелирам тук и нашите участници. С господин Радев специално ще разговарям по тази тема. Това е една идея, която, разбира се, тя не е нова. В никакъв случай ние не претендираме нито за новаторство, нито за нищо, защото това не е състезание. Но в момента си правим изчисления, които до ден два ще ги покажем. Бихме могли да разглеждаме, така, да се самостимулираме. Тоест да работим върху българския потребител. Българския потребител, като влезе в магазина, нека да избере българската маска, нека да избере българската храна, да избере българското вино, да избере българските мебели и така нататък. В краткосрочен план това може да помогне, не е панацея, разбира се. Далеч съм от тази мисъл, че това може да си самостимулираме икономиката и тя да се развива и така нататък. Но в времена, в когато някои сектори са много засегнати точно поради причината, че не могат да гледат навън, че не могат да изнасят, ние може да си помогнем сами. И това не го измисляме ние, това го правят много други държави. Така че искаме да го пречупим, за да не е просто един лозунг, с който ние, нали, колко сме красиви, а искаме да покажем чисто математически, че ако потребителят избере да купи български стоки, той ще помогне най-вероятно на шивашкото предприятие в съседния град да запази работните си места. Оттам са данъците, оттам са заплатите, оттам и неговото благосъстояние. И така нататък. То е затворен цикъл. Имаме и такава идея, нали, да по-позитивно да погледнем на нещата. Т.е. малко хората да помислят и в тази посока, сами да си помогнем. Това е, и аз дори съм си го кръстил като една краткосрочна икономическа мярка, която не изисква никакви средства от държавата, тя изисква един така патриотизъм. Няма да караме никой с наредби, да сменя, да слага по щандове. Не, това е само зависи единствено от потребителя, от хората. Нека да е българско. Това ни е и мозото всъщност. И още нещо искам да кажа важно, което според мен малко така се неглижира и то е съвсем, разбира се, ясно защо. В крайна сметка, когато трябва ликвидна помощ, много неща и най-вече знанието остават на последен план. Това е изключителна грешка и това нещо не трябва да се оставя така. Тук дори днес съм имал среща и с ректорите на Технически университет, с ректора на Университета за национално и световно стопанство. Трябва да ви кажа, че и това е нашата визия за следващата година, нашата агенция. Ние искаме да работим много в тази посока, т.е. меките мерки, обученията, квалификацията на служителите. Това е изключително важно, особено в тези времена. Особено в тези времена знанието е нещото, което ще ни извади. Знанието е нещо, което ще ни помогне и което ще направи разликата. И да, може би наистина в процентно отношение така излиза, че предприемачеството до някаква степен е на последно място, но аз не само забелязвам, аз виждам и имам много примери, които мога да дам, че не е точно така. Има много бели лястовички, които те вече правят ято. Тук не говорим за една лястовичка, тук говорим вече за ято. Говорим, в България има екосистема. Има млади компании. Ето, онзи ден бяха наградите, които с нашите приятели от Беско организираха. И има много млади хора, поне може би в София така се вижда повече. Може би не в цялата страна е равномерно наситено, това със сигурност. Но предприемачеството трябва да се стимулира и тук трябва всички да го стимулираме, защото предприемачеството не се стимулира със сила.
предприемачеството не се стимулира с, как да кажа, с някаква специална мярка от държавата. То предприемачеството трябва да се, трябва да се говори за него, да се, още от деца да се учат. Да, разбира се, държавата има ролята в този целият процес. Но то зависи от всички нас. Как си възпитаваме децата, как ние мислиме, ние как се самовъзпитаваме, защото ние се възпитаваме цял живот. Освен, нали, като говорим първи 7 години, така, но ние се възпитаваме цял живот и ние като хора. Така че предприемачеството наистина е нещо, което то, ние трябва всички да работим постоянно за него. Постоянно. То не е функция на мярка с 5, 10, 15, 20, 50 или 100 милиона. И 300 милиона да налееме, ако хората не са готови. Ако те не могат да поемат. Ако те не знаят, ще ги излееме в канала тези пари. Това е като народопсихология. То нещо, това нещо трябва да се работи върху него. И в тази връзка и другото, което, разбира се, ние ще търсиме така и подкрепа от всички, правиме точно, сигурен съм и, че господин Радев ще влезе в тази наша книга, която е история на българското предприемачество. Правиме я така с един колектив от Университета за национално и световно стопанство и Софийския университет. И наистина тази книга, тя ще бъде като учебник за, за историята на българското предприемачество. Нещо, което не съществува така събрано на едно място, а е много важно да се види наистина, особено за младите хора, да видят какви предприемачи е имало по българските земи. И мога още много да говоря, но добре, предполагам... Разбрахте. Аз да, да добавя, абсолютно си прав за предприемачеството. 7 от 10-те последни проекта, които Български икономически форум направи в последните 5 години, бяха свързани с курсове за предприемачество, с вдъхновяване на предприемачи. И тук абсолютно съм съгласен с тебе. Опитах се да започна форума, така сам видя, с оптимистични нотки, но това са реалностите. Дадохме различни мнения. Дадохме мнения отвън, дадохме мнения на българските макроекономисти, мнения на българския бизнес. Време е да приключваме тази част. Имам няколко въпроса, които ще подбера от многото въпроси, които пристигнаха през платформата. За съжаление се движим с около 15 минути закъснение. Затова ще задам само един-два въпроса, така че който иска да... Значи първо към професор Иванов. Много бърз отговор ще искам. Това е от... Айде, няма да тук да отнемам време, но на какво основание кредитния рейтинг на България се запазва? Какво е мнението на чуждестранния бизнес според вас за инвестиционния климат в България? Не знам нещо май... Чува ли се професор Иванов? Сега ви чувам. Чу ли въпроса или не? Чух въпроса, имам един слайд, който искам да покажа. Не, ако можеш без слайда да дадеш... Не, веднага той ще бъде много бърз. Той е много бърз. Значи, познавам много добре колегите от Standard & Poor's. Считам първо, че е недопустимо за една страна, която се намира на 3 месеца или 4 месеца от политически критичен избор, да се дава такава оценка на дългосрочния и краткосрочен държавен кредитен рейтинг на България. Считам това за неелегантно, нечувствително от страна на Standard & Poor's, а това, че Министерство на финансите си е заплатило за тази услуга, считам, че също не е необходима в една международна икономическа ситуация, в която рейтингите нищо не значат. Запознах се много добре с 14-те страници доклад на Standard & Poor's и считам, че от 4-те основни фактори, които тук съм изборил, Standard & Poor's не са прецизни и смятам даже да ги попитам, тъй като лично се познавам с шефовите на екипа, които готвят този доклад. Налице е абсолютно надценяване на българския растеж за следващата година и противоречие вътре в доклада между страници 2, 3 и 4 в доклада на Standard & Poor's, където говорят, че ще има изключително силен растеж за 2021 година и в същото време подчертават, че да, след политическите избори може да коригират своята оценка. Значи на кого ще коригират оценката?
на следващото правителство. Добре. Абсолютно надценяване има на фискалната ни политика, на данъчната система. Казва се, че бюджетният дефицит ще бъде ликвидиран просто светкавично, което няма да стане. Не е възможно това нещо. Налице е една дългова ситуация, която също така няма да може да бъде намалена. Тежестта на дълговата ситуация, тежестта на дълга ни, оказва изключително влияние, и това всеки икономист ще ви го каже, върху икономическия растеж. Подценява се също така, че в годината имаме два политически избора и как ще имаме силен икономически растеж, като очевидно е, че ще има една дестабилизация на икономиката минимум до април-май. Минимум. И, в моята презентация преди това казах, че европейските пари, които толкова се очакват, няма да дойдат минимум до юни месец. Да. Така че моето уважение към международната репутация на Standard & Poor's, но аз съм категорично несъгласен с тяхната оценка. Считам, че тя е политически отцветена. Ще извикна ме чак следващия път. Добре, въпрос към господин Радев. Още веднъж, ако може да обясните, защо недостатъчно фирми са се възползвали от различните директни схеми за подпомагане. И не е ли сега времето фирмите да търсят трансформация? Това към господин Радев. Отговор е много семпъл. Български бизнес може да е дундуркан, може да е лъган, може да е напиван, но никога не е загубил здравите корени на разсъдливостта. Това, което излезе като данни, показва не поведение на агресивност и на амбиция да изявиш, да вземеш нови пазари, да имаш нови позиции, е по-скоро на съхраняване, на запазване, на онова малкото, ценното, което ти движи бизнеса. И това, което за мен е учудващо, че българската държавна администрация не разбира, че икономическите закони са като природните. Ти можеш да се държиш всякак, можеш да си сложиш перо в газа, но нищо не можеш да промениш, когато трябва да протекат естествените икономически процеси и те се случват. Значи, българският предприемач не е много по-различен от италиански, американски и английски. Той знае къде е най-добрата норма на печалба, знае как може с най-малко пари да направи най-много печалба, и той ще го направи. Това, което обаче разбра българският бизнес, е изключителното лицемерие на държавата. Не знам дали знаете, но за ноември месец, за първи път, възстановеното ДДС е 600 милиона. При стандартни 400 милиона месечно. Тоест, в октомври са възстановени 400 милиона, в ноември 600, 50%. Тогава, когато бизнесът разбира, че е предсакан, нали, той си намира своите си, не винаги най-красиви вилхемтеловци, които обаче почват да точат това ДДС. И сега в момента е някакъв страшен шаш и паника в НАП. Какво стана? Ма кой източи 200 милиона повече ДДС? Като ние нямаме някакъв страхотен експорт за страните извън Европейската общност, където е вътрешна общата доставка, в която ДДС-то не се начислява. Започва бизнеса в момента да бъде, да се криминализира под диктатурата на държавата, която каза, абе, те ще се оправят сами. Ими те започват да се оправят сами, ама почват да се оправят сами с криминални фатки. Тоест, връщаме се назад в уния там години. Ясно. Ами, абсолютно. Не, защото по някакъв начин, за хубаво или за лошо, вярно или невярно, бяхме изградили някаква конституция на почтеността в отношенията бизнес-държава. Куриозното е, че държавата го разрушава в момента. Един много бърз въпрос към Светла, наистина много бърз отговор, и това ще е последното. Очаквате ли
прекомерен растеж на инфлацията или даже хиперинфлация през следващите няколко години в следствие на всичките средства, които се очаква да бъдат наляти от Европейския съюз? Макроикономически е въпроса и затова към Светла го задавам. Малко ми прекъсна, но мисля, че разбрах въпроса. Очакваш ли да има инфлация или хиперинфлация вследствие на многото пари от ЕС? Ами, инфлацията през 2021, следващата година, зависи от това. Първо, международните цени на суровините и на петрола. Очаква се те да се покачат около до 20% следващата година, но това е много все още под нивото от 2019 година. Цените на храните също може би ще поскъпнат леко в сравнение с настоящата година. Разбира се, ако има повече европейско финансиране, което да стимулира и вътрешното търсене, можем да очакваме някаква малко по-висока инфлация, но със сигурност тя ще се движи в рамките на може би за годишна инфлация. Не. Далеч сме. Значи, дори да сравняваме с преди 5-6 години, далеч сме от такива, такива феномени. Очакванията са 2005-2008 следващата година, което е много далеч, ако сравняваме преди 3-4 години, когато все пак растяхме с относително добри темпове. Добре, добре. С това бих искал да благодаря на всички в първия панел. Да си кажем довиждане с тебе тук физически. Ето така. Чао. Много ти благодаря за